Над 80 000 лева събра финалният за 2016 година благотворителен търг на Сдружение Кауза и тяхната кампания «Да оставим следи». С парите ще се купи първата у нас педиатрична линейка с транспортен кувьоз. В България годишно се раждат над 6 000 недоносени бебета. Това са около 10% от всички родени деца. Статистиката е най-тревожна в градовете Пловдив, Варна, Враца, Сливен и близките до тях села. За да се намали рискът от трайни увреждания при тези деца, е нужна бърза реакция, която е невъзможна без линейка с транспортен кувьоз. Това се превърна в наша мисия. И не е просто да закупим едно движещо се превозно средство. Искаме тази линейка да е много специална. Че децата изобщо искаме да не се чувстват вътре, като в болнично заведение. За Велислава педиатричната линейка е логичното продължение на предходните кампании на Сдружение Кауза, от които бяха купени 7 кувьоза. Аз съм абсолютно щастлива за всички снимки, за цялата година, особено лятото, в което пътувахме толкова много, за да снимаме. А следващата цел на сдружението е да успеят да купят педиатрична линейка за всеки град.